Đây. Hay rồi. Hay. Hay. Да. Не? Кой е? На опера съм, брата, на опера съм и влезе заниманието. Отстъпи назад, микрофона дай на мене. Не лежа на стари рими и не падам на колене. Може да летиш из небесата или да ходиш по земята, но го губиш в сърцето и душата. Виж ми парата, виж ми колата, но не пропускай и да видиш колко имам в главата. Така че за това, че имаш не важиш, и аз мога така, наготово взимаш и отгоре мажеш. Твоите говна словесни. И ако трябва да сме честни, безинтересни, бляскави песни, лачени песни, а зад мен снайперистите крачат леви десни, леви десни. Но да се върнем на темата, колко струва поемата и защо обичам и възпявам зелената. Задайте ми въпроса, тези рими за какво ли сто са, тези песни за чие добро са? Наркомали, щом от години само трева пуша. МС ли, щом ухото ми всякаква музика слуша. Щото съм естествен, това съм аз, и защото съм честен ще се чува моя глас. Не ти харесва, това знам, но какво ще правиш? Пиеш от тук, от там и ще се задавиш. На рими съм богат, а ти си беден, с голям пълнител брат, моя снайпер е зареден. Аз ли съм богат, ти ли си беден? Ти ще кажеш, но съм прав за това, че си наведен. Ти ли си богат, аз ли съм беден? Ти ще кажеш, но пак съм прав за това, че си наведен. Аз ли съм богат, ти ли си беден? Ти ще кажеш, но съм прав за това, че си наведен. Ти ли си богат, аз ли съм беден? Ти ще кажеш, но пак съм прав за това, че си наведен. Скъпите и качествените неща се разминават. Вторите устаряват, като виното отлежават и по-добри стават. Не защото са се случили, а защото са се получили. Живота е низ от случайности, не случайно подредени двете крайности. В мене споени, имаш, нямаш, взимаш, даваш, падаш, ставаш. Но богат или беден в мир със себе си оставаш. Аз вървя по своята пътека, с песен на уста за мен човека, тя се чувства лека. И нека е осеяна с капани, поставени от този, който ще си каже: тази песен мен не храни между двата полюса. Що не задълбаеш тази сложна игра? Не може просто да играеш. Как се чувстваш щом това, че си беден в себе си знаеш? Аз ли избрах римите да римувам, или римите не избраха да ги римувам? Не си измислям, ти ми кажеш какво ти пея и не се замислям, що оплача, като през сълзи ти се смея. Парите да, те са много важни, но словата ти са амбалажни, разни, мазни, празни. Нищо не струват, но ценните не се продават. Познаеш що? Защото не се купуват. Аз ли съм богат или си беден? Но съм прав за това, че си наведен. Ти ли си богат, аз ли съм беден? Ти ще кажеш, но пак съм прав за това, че си наведен. Аз ли съм богат или си беден? Ти ще кажеш, но съм прав за това, че си наведен. Ти ли си богат, аз ли съм беден? Ти ще кажеш, но пак съм прав за това, че си наведен. Аз ли съм богат или си беден? Ти ще кажеш,
съм прав за това, че си наведен. Ти ли си богат, аз ли съм беден? Ти ще кажеш, но пак съм прав за това, че си наведен. Аз ли съм богат или си беден? Ти ще кажеш, но съм прав за това. Няма време да видиш, че ти е трудно. Въздушен ли е маршрута? Много е такъв подсъзнателен. Разбирам. Абе, повече. Но Както сега. защо? Криеш се от... Криеш се от вашите? Не. А от кого се крие? Държа ти го разбере Гези, а просто ще ме бие мене. По-рядно